Здравейте, с новините по света и у нас. Резултатът от президентските избори в Съединените щати се обръща няколко пъти. Към момента води кандидатът на демократите Джо Байден с 253 електорални гласа. Действащият президент Доналд Тръмп разполага с подкрепата на 213 електора и печели в 23 щата, сред които Тексас, Охайо и Флорида. Броенето продължава. Върна резултата в ключови щати. Кандидатът на демократите води в Мичиган, който носи 16 електорални гласа, в Уисконсин 10 и Аризона, която излъчва 11 електора. Изравнени са резултатите на двамата кандидати в Джорджия и Невада. Доналд Тръмп води в Северна Каролина и Пенсилвания, които биха му донесли съответно 15 и 20 гласа. В кратко изказване, демократът Байден не обяви победа, но вярва, че след приключване на броенето, успехът ще е на негова страна. Властта не може да бъде отнета или узурпирана. Само единствено волята на гражданите ще определи кой ще управлява. Те решават кой да бъде президент на Съединените щати. След една дълга нощ на броене е ясно, че ние печелим достатъчно щати, за да получим 270 електорални гласа, които са нужни за спечелване на президентския мандат. Не съм тук, за да обявя победа, а за да съобщя, че когато завърши броенето, ние смятаме, че ще бъдем победители. Доналд Тръмп печели в 23 щата, сред които Тексас, Охайо и Флорида. Но щабът му съзря злоупотреби и поиска спиране на броенето в Пенсилвания, Уисконсин, Джорджия и Мичиган. Демократите знаят, че единственият начин за победа е измамата. Консултирахме се с всички наши юристи. Ще заведем дело в Пенсилвания. Срамно е, че трябва да го направим. Но това е ярост на корупция. Губернаторът на Пенсилвания Том Улф обеща, че всеки глас в щата ще бъде преброен. Щабът на Тръмп внесе иск за спиране на преброяването на гласовете в Пенсилвания. Това е напълно погрешно. То противоречи на основните принципи на нашата демокрация. Протести и демонстрации последваха изборния ден. Те са както с искане броенето на гласовете да продължи, така и в подкрепа то да бъде прекратено. В Нью-Йорк се стигна и до арести. Избирателната активност на тези избори е близо 66,9%, най-високата от 120 години. У нас за втори пореден ден над 4000 нови случаи на COVID. Данните на единния информационен портал за денонощието показват 4054 души с коронавирус. При направените 13203 теста това означава, че близо 31% от изследваните са се заразили. В болница остават над 3100 пациенти, излекуваните са 403. От началото на епидемията 1466 души са загубили живота си, като само за денонощието те са 54 има. Разпространението на епидемията с все по-бързи темпове налага реорганизация в работата на болниците. В София 6 големи лечебни заведения ще трябва да преобразуват цялата си дейност, за да отделят нужния брой легла. От Пирогов обявиха, че днес предстои да го направят поне частично. В Александровска всичките 46 легла в COVID-зоната са заети, а разкриването на допълнителни ще бъде голямо предизвикателство. Това коментира пред БНТ директорът на болницата Борис Богов. Част от другите отделения, където биват ситуирани тези 200 легла, ще бъдат притеснени по отношение на своята нормална дейност. Това позволява ни това да се случи заради факта, че са спрени плановите операции най-вече. В осложнената епидемична ситуация се предвижда да бъдат определени хотели за поставяне под карантина на заразени хора. От бранша са готови да се включат в борбата с коронавируса, но при определени условия. Готови сме, още повече ще помогнем. Но, тук има едно но, бързо и незабавно, ако става въпрос за зимни хотели, незабавно министерството трябва да покани желаещите да седнем на масата на преговорите, защото, както знаете, в тази пандемия останахме без ресурси. Авансово трябва да се приплати и в рамките на 10-20 дни да започнем да действаме. Според нас е на база 2019-та, трябва да се види какъв е ресурса, който или какъв е оборота, който сме направили. На тази база трябва да стъпим, за да решим как да започнем.
Италия въвежда вечерен час на национално ниво. Карантина отново ще има в някои региони, включително Милано. Министър-председателят Джузепе Конте подписа ново постановление, с което се налагат нови ограничения срещу разпространението на COVID-19. От днес до 3 декември ще има вечерен час от 22 до 5 часа сутринта. Допълнително улици и площади, където има риск от струпване на хора, ще бъдат затварени. През празнични дни няма да работят големите и средни търговски центрове, затварят музеите и атракционите. С това се разделяме новините в развитие. Следете и на нашия сайт, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на БНТ.